Един от най-истънчените хумористи и морални авторитети на всички времена и един от най-добрите американски писатели, които светът познава. Марк Твен е човекът наричан от Уилям Фокнер, баща на американската литература. Самюел Лангхорн Клеманс, по-известен с псевдонима си Марк Твен, е роден във Флорида на 30 ноември 1835 г. и е шестото от общо седем деца. Появил се на бял свят в седмия месец, заедно с приближаването на Халеевата комета. Поради преждевременното му раждане в първите 10 години от живота си, бъдещия велик писател е с доста влушено здраве. Това кара майка му редобно да опитва различни лекове върху него, а споменът за тях по-късно ще се прояви в най известния му роман «Приключенията на Том Сойер». През 1851 година започва да пише статии и хумористични разкази за местния вестник Hannibal Journal, но през 1857 година едно пътуване до Нью Орлианс го вдъхновява да стане лоцман. От това време Самюел убеждава и по-малкия си брат Хенри да се присъедини към него в новата професия. През 1858 година обаче това решение го прави жертва на експозията на парахода Пенсилвания. По-късно Марк Твен пише, че е сънувал смъртта на брат си месец по-рано, което дава началото на интереса му към парапсихологията и неизменно се отразява върху цялостния му мироглед. През 1870 година се жени за Оливия, сестрата на Чарлз Лангдън, от която му се ражда три дъщери. Оливия произхожда от богато и либерално семейство и чрез нея Твен се запознава с аболиционисти, социалисти, принципни атеисти и борци за правата на жените и за социалното равенство. През 1871 година той и семейството му се местят в Хартфорд и по време на 17 годишния си престой там Марк Твен създава и публикува най-известните си произведения сред които са Приключенията на Том Сойер, Принцът и Просекът, Живот по Мисисипи, Приключенията на Хъкъл Берифин и един Янки в двора на крал Артур. Друг любопитен факт е, че Марк Твен е бил очарован от науката и научните изследвания. Става близък приятел с Никола Тесла и двамата прекарват много време заедно в лабораторията на гениалния учен. Твен патентова три изобретения, като едното от тях е заместител на тирантите. Другото е историческа игра с любопитни факти, а най-голям търговски успех има самозалепващ се обум за изрезки. Именно любовта му към науката и технологиите, седи в основата на написването на книгата Един Янки в двора на крал Артур, която разказва за пътешественик във времето, представящ модерни технологии на Англия от времето на крал Артур. А този тип истории по-късно ставаше блонен за научно-фантастичния поджанър альтернативна история. Марк Твен започва кариерата си с лека хумористична поезия, но в последствие става хроникьор на суетата, лицемерието и насилието. В средата на кариерата си с Бери Финн той комбинира силния хумор и социалната критика. Господар е на разговорната реч и това му помага да създава и популяризира отличителна американска литература на американски теми и език. Творче му е огромно по много от неговите беседи, статии и есета, писани под различни псевдоними и публикувани в различни периодични издания, не са запазени. Марк Твен притежава дарбата да прелива неусетно от хумористичното към дълбокото, сериозното и драматичното. Оригинален е в описанията, а по способността бързо и убедително да създава герои си съперничи с Дикенс. През 1909 година Твен казва, дойдох с Халеевата комета през 1835 година. Следващата година тя идва отново и очаквам да си отида с нея. Ще бъде най-голямото разочарование в живота ми, ако не си отида с Халеевата комета. И предсказанието му се сбъдва на 21 април 1910 година в Рединг, Канектикът. Един ден след най-близкото разстояние на Халеевата комета до земята, Марк Твен умира от сърдечен удар. В своя живот изключителният Марк Твен успява да надхвърваме Върли ограниченията, наложени му от неговия происход, за да се превърне в един от най-добрите американски писатели, които светът познава.